Добре, предлагам да започнем, а пък който иска ще влезе, ще се включи в последствие, защото времето ни е ограничено. Защо реших да бъде 30 минути, 40, защото първоценно е времето, което отделяте в почивния си ден, и от друга страна е доказано, че 40 минути е максималната възможност за пълна концентрация на човек. Затова, макар да има много информация много материал по темата, реших да го направя няколко по-късички видеа, срещи, и за да може всеки да се включи за краткото удобно време, което е. Сега, темата за предстоящия грип е много актуална, особено сред дечицата. Затова смятам, че реших да направя това видео за всички вас, които имате нужда да разберете малко повече от това какво представлява хомеопатията. За това време, в което се включвам, съм събрала максимално синтезирана информация, която да бъде максимално полезна. Има още доста информация, така че предстоят следващи наши срещи, възможно най-скоро, в които ще има такава информация. Започвам с кратко разяснение какво представлява грипа и вирусите, макар всички вие да знаете какво представлява, имаше нужда, за да бъде по-цялостна информацията. Все още много хора използват антибиотиците и противотемпературните средства при трескавите състояния, за да може да се свали температурата, и мисълта е, че да няма повече влошавания. Може би е полезно за тези от вас да научат, че всъщност повишаването на телесната температура е съществен фактор в оздравителната реакция на един относителен силен организъм. Не случайно у старите хора и от такива с тежки хронични заболявания, високите температури не се наблюдават или сравнително рядко. Повишаването на телесната температура от една страна затруднява размножаването на инфекциозния агент, а пък от друга страна активизира обмяната на веществата от болния, стимулирайки по този начин синтеза на антителата. Здравейте, заповядайте. Например, при температура 39,5 ензимните система, обезпечаваща защитната реакция, работят с 10 пъти по-голям капацитет и скорост. Само ще помоля да се заглушите микрофоните, за да не се смущава звука на останалите. Мариетка само си заглуши. Да, да. Добре. В стремежа непременно да се свали температурата с противотемпературни медикаменти, се потиска точно тази изключително важна за бързото излекуване на организма. Оправдано е да се дадат такива лекарства в случаи, когато имаме много висока температура и когато се затруднява мозъчната функция. Как може да разберете това? При делириозни състояния, халюцинации, прекомерна сънливост или при възбуда. От чисто практическо съображение е оправдано да се даде може би една доза парацетамол късно вечерта преди лягане, за да има една спокойна нощ детето ви и за вас също, което ще се отрази благоприятно на целия тонус за следващия ден. Добре е да се знае, че всяко подобно заболяване си има свой цикъл. Предвид това, е важно да се знае, че хомеопатията не може да помогне да доведе до бързото излекуване за по-малко от 36 или 48 часа. Грипният вирус се предава от човек на човек по въздушно-капков път, чрез миниатюрни капчици секрети от дихателните пътища, разпръснати при кихане, кашляне и говорене. Инкубационният период на грипа е 1 до 4 дни и заразените възрастни, обикновено или деца, се заразяват от деня преди появата на първите симптоми до 5 дни след това. Признаците и симптомите на неосложнения грип обикновено очумяват за седмица, макар че кашлицата и отпадналостта може да се задържат доста дълго време. Грипът се причинява от вируса на инфлуенцата. Неосложнения грип се характеризира с
рязко повишаване на температурата, втрисания, суха непродуктивна кашлица, мускулни болки, главоболие, назална конгестия, гърлобол и обща отпадналост. Осложненията включват среден отит, бактериален синузит, вторична бактериална пневмония и по-рядко вирусна пневмония или дихателна недостатъчност. Вероятността да се стигне до болнично лечение е най-висока при хора над 65 годишна възраст и при много малки деца или такива с хронични болести. Диагнозата обикновено се поставя по клинични показания. Не всички хора, засегнати от вируса, обаче развиват симптоми. Процентът на заразяванията, довеждащи до клинична болест, варират от 40 до 85%, в зависимост, разбира се, от възрастта и състоянието на имунната система преди срещата с вирус. И точно тук е едно вметка нашата роля на класическата хомеопатия, как да помогне нашите деца да бъдат в този процент, в който болестта не довежда до клинични симптоми. Това може да се случи с хомеопатия. В моята практика повече от 12 години аз го виждам. Какво се случва? Най-често децата, които се лекуват с хомеопатия, лекувани с хомеопатия и продължаващи, много по-рядко боледуват. Разбира се, не можем да спрем боледуването, защото това е естествен начин на градене на имунитет, но със сигурност няма усложнение. Хомеопатичното лечение гарантира, със сигурност мога да ви го кажа, много по-бързо излекуване в сравнение с който и да е било друг лечебен метод, опитала съм. И след това остава един дълъг и добър имунитет. Ако се научим да се справяме с тези остри болести, бихме обезмислили напълно прилагането на противогрипни ваксини, които, ако изобщо създават някакъв имунитет, той е изкуствен и много нетраен, а не рядко се последва от някакви кошмарни зими, защото повечето от разболелите стигат до усложнение. Хомеопатията може да предложи много, както за предотвратяването, така и за лечението на грип. Едно хомеопатично лекарство, за което чрез клинични проучвания е доказано, че намалява продължителността и тежестта на боледуването, това е небезизвестното остеококсиум. Той се прави от черен дроб на патица. Лечебната схема е да се вземе една доза, възможно най-бързо от започването на симптоматиката и след това да се повтори през 6 часа още няколко дози. Ако имаме развита картина, тогава сутрин и вечер по една доза би намалило тежестта на симптомите. Друг начин за да си помогнете или за превенция също би могло, но тогава се правят индивидуални схеми. За лечение това са шуслеровите соли. Като шуслеров терапевт мога да ви предложа няколко прости. Опитала съм се възможно най-опростено да го давам на хората, за да могат да го запомнят, като разбира се 12-те шуслерови соли имат много богата и много голяма картина. Но тук ще вмъкна тази, която е конкретно за острите заболявания. Ако имате първи симптоми, шуслерова сол номер 3 може да ви бъде много добър помощник. Ударна доза, както я казваме, 3 пъти на ден по 5 таблетки, независимо от възрастта на детето, може да намали или да стопира разболяването. Ако имаме секрет, който е обилен, прозрачен, води до кихане, тогава шуслерова сол номер 8 може да помогне. Как да ги използвате? Най-често използването е, когато имаме по-силна симптоматика, се взимат по-начесто и с намаляването на симптоматика те се разреждат. Нямат противопоказания и не може да доведат до някакви странични ефекти. Шуслерова сол номер 6, когато секретите от носа станат гнойни, жълто-зелени, е подходяща за използване. Ако имаме болки, независимо дали в главата или в корема или където и да е, шуслерова сол номер 7, може би сте чували за горещата седмица, 10 таблетки разтворени в чаша топла вода и да се изпие на малки глътки. По този начин ще доведе до намаляване значително на болката. Изпитвала съм го многократно.
Ако запомните тези няколко соли, да, бих могла да включа и шуслерова сол номер 4. Много добро действие има при болки в гърлото. Най-често 3-4 пъти на ден по една-две таблетки са достатъчни. Ако имаме много остра симптоматика или по-висока температура, тогава през 10-15 минутки по една таблетка от всяка сол биха помогнали. Какви са психичните причини за физическите болести при нашите деца? Това е една голяма тема, която реших само тук да вметна, като обещавам, че ще направя допълнителна среща, разговор за по-подробно разглеждането й. А от гледна точка на парадигмата, в която учих и практикувам като психотерапевт, ще разгледам така наречената пирамида на потребностите. В най-долната си част, която е най-широка и най-голяма нужда имаме от нея, това е нуждата на нашите деца от принадлежност. Какво ще рече това? Принадлежност е всяко едно детето да се чувства защитено, да се чувства сигурно, да се чувства прието в това семейство, а не просто между другото, че е трябвало да има деца. Утвърждаването на нашите деца много важен елемент от тяхното развитие. Или това е приемането на детето такова каквото е. Разбира се, че ние като родители имаме нашата отговорност за това да го моделираме, да му даваме най-доброто, но при всички случаи е добре да, ако родителят се ангажира с факта, че всяко дете има свой различен темперамент и това не може да бъде променено. Следващата стълбичка от пирамидата, това е хранителната потребност. Разглеждайте хранителната потребност в своят най-широк вид. Не само конкретно от храна, но нашите деца имат нужда да бъде задоволена тази потребност от това да изкарват време с нас в приятно прекарване, в игри, забави и най-вече време с цялото семейство. Много важна част. Друга потребност на нашите деца, това е сензорната потребност. Или това е нашите пет сетива. От докосване, от гушкане, от виждане, от милувки, от целувки. Всичко това е много важно. Може би сте го чували, че една прегръдка гони болестта от нас. Това наистина е така. Бих казала, че здравният минимум за едно дете е минимум 10-20 прегръдки и гушкане на ден да има. И ако всички тези стъпчици в тази пирамида бъдат изпълнени, тогава се стига до един здрав индивид, който може да се свързва с противоположния пол, когато пораснат нашите деца и да имат една здрава сексуална връзка, като отново сексуалността я разглеждайте в най-широк вид. Това е кулминацията на свързването между двама души. Когато той няма тези препятствия по пътя, той ще може да се свърже здраво с противоположния пол и на свой ред да създаде здрави деца. Набързо ще премина през фазите на развитие на детето и какви са потребностите на детето във всяка една фаза. Още от самото му зачеване. Защо? Защото много често се използва думите и репликите от рода ама той се глези, ама той се инати, ама то сега иска някакви глупости. Важно е за мен да отбележа, че няма дете, което да се глези или което да проявява инат. По-често винаги детето има някаква потребност, има някаква нужда и по този начин то показва каква е неговата потребност в момента и има нужда просто то да бъде задоволено, тази потребност. Като през цялото това време не трябва да забравяме, че кората на мозъка на детето се развива постоянно до своята, може би, 13-14 годишна възраст и за това детето показва по различен начин в различните фази как има нужда то да бъде задоволена тази потребност. Не винаги е по най-правилния начин, който на нас не се иска кротко, тихо и послушно, но бъдете сигурни, че всеки един каприз, казвам в кавички на детето, това е зов на детето ви да бъде видяно и да бъде задоволена тази потребност. Първата фаза на развитие е съвсем само ще ги спомена.
А пък наистина обещавам, че в друго видео в детайли, подробности ще го разширим и ще го разгледам тези фази. От самото раждане или това е пренаталната фаза и фазата до първата годинка. Тогава детето има огромна нужда да бъде гушкано. Защо? Защото кората на мозъка, както казахме, не е развита и в този първи етап то не се, няма отделянето от майката все още в съзнанието си. То се приема като едно цяло с майката. И затова в този етап, ако детето бъде далече от майката или възрастният, който се грижи за него, близък възрастен, който то усеща, е много важно да има близкия телесен контакт с майката. В следващия етап кърменето. Разбира се, всички сме наясно от това колко е важно кърменето, но то не е само нужда като физиология, а начинът по който се случва това, гушнатото бебе, което е на гърдата на мама и конвергенцията, която прави на погледа от мама към гърдата, от гърдата на мама към очите на мама, това създава вече първите предпоставки за отделянето на малкото човече от мама. По този начин то разбира, че е отделен индивид. Когато не може да се служи физиологично кърменето, тогава даже и да бъде хранено с шеше е добре да бъде по този начин. Или цялото внимание на майката да бъде насочено към малкото човече и да има този очен контакт. Защото в противен случай детето не усеща близост и се усеща отхвърлено. Даже в случаите, в които в този първи етап е важно този близък телесен контакт, защото детето не може да направи разлика между това дали мама е в стаята, на колко сантиметра, на колко метра е от мене, щом не е близкия контакт, за него това е равно, че мама я няма. Затова гушкайте. Гушкайте вашите бебета. В следващия етап, когато децата вече прохождат и растат зъбките, тогава идва фазата на аза или така наречената фаза на аза, в което детето се отделя от възрастния. И тук идва онзи момент между 1 и 3 годинки, което му казват първия пубертет. Или това е ужасните години, в които детето казва не. Позволете на вашето дете да казва своите нета. По този начин то разбира, че е отделен индивид и получава едно добро самочувствие за напред във времето и има добра лична самооценка. На деца, които не им се позволява да казват своите нета, в последствие израстват много плахи и много трудно се приспособяват към живота. В следващата фаза, която е на развитие, това е фазата, разбира се, всичко е относително за годините, всяко дете се развива с различни темпове. Между 3 и 5 години това е фазата на шутовщината. Или децата правят маймунчулъци, опитват се да се покажат. Много често в тази възраст казваме възрастните, ама престани да се лигавиш, срамуваме се от тях. Това няма изобщо място, защото по този начин детето се научава, че ако даде нещо или направи нещо, то ще получи по същия начин нещо. По този начин то се отделя и отново разбира по какъв механизъм той може да получи нещо от света, ценно умение. И в последната фаза, която е завършвана към 7-8 годинка, когато детето започва и училище, това е сексуалната фаза или все още наречена от психологията едипова фаза. Тогава често момиченцата и момченцата обръщат внимание на своите потребности, на това че имат различни гениталии, момиченцата от момченцата, имат нужда да ги разглеждат. Там е и първата така наречена мастурбация. Много е важно тук да не бъдат наказвани децата по никакъв начин, защото развиват една нездрава сексуалност по този начин в себе си. Разбира, че това е нещо грешно, нещо лошо, което в последствие ще възпрепятства свързването им с противоположния пол. Ето ги тези основни етапи в развитието на детето. И във всеки един момент важно е за мен да ви отбележа, че това е естествено.
Или нямаме дете, което се глези в фазата на шутовщината. Имаме дете, което иска да се покаже и да бъде забелязано от другите. Нямаме дете в предната фаза на аза, което се инати и което прави напук на мама и на татко. Мозъкът му, както разбрахте, все още не е развит и то не може да го прави. Така че имаме дете, което иска да заяви своя аз и ако му бъде позволено, то ще го направи. Ако тук бъде прекършено, често децата в този етап намаляват имунитета си и започва честото боледуване, което разбира се, сигурна съм, че нито един родител не иска. И аз съм сигурна и затова е важно да го споделя, че всъщност нито един родител не прави нещо злоумишлено. Сигурна съм, че всички ние даваме най-доброто, всичко вие давате най-доброто от вас, но в фазата на когато ние се учим или не знаеме нещо, няма как да го дадем. Та моята идея с тези видеа, с тези срещи наши е именно това. Да получите информация, за да разберете, че тези фази на развитие са напълно нормални и детето ви няма отклонение. Когато го видите да се тръжка, това е добре. Така детето се развива. Това е за сега от гледна точка на психотерапевтичната част, на психичната част на нашите деца, като обещавам наистина ще направя едно по-широко видео, за да ви стане още по-ясно. Сега искам да премина към тази основна част, кои са да изброя картините на няколко хомеопатични лекарства. Има и много други, разбира се, но тези са най-често срещаните при боледуването, които биха могли да помогнат. Сега, вметката, която е, много е трудно този отрязък, който съм взела от различните лекарства, това не е цялата картина. И един добър класически хомеопат ще може най-добре да прецени кое е лекарството за вашето дете, предвид многото знания, които има в себе си. Обаче в практиката си, разбира се, че виждам, че всеки един родител иска да опита, знаеки, че хомеопатичните лекарства са безвредни. Така че аз това не мога да го спра при вас. Вие със сигурност ще искате да опитвате и сами. Моят апел към вас е, когато решите да опитвате, правете го с лекарства в по-ниска потенция. До 15-30 CH. Давайте по една гранулка, не по 5, както често пише в нета. Една гранулка, когато симптомите са остри, на 2 часа по една гранулка на детето или разтворена във водичка, ако е по-мъничко детето. И разреждайте приемите при подобряване. Ако това не се случи, насреща има в България, слава Богу, вече много прекрасни класически хомеопати, мои колеги, с които нещата се случват. Както и аз съм видяла в моята практика и продължавам да го правя, защото съм сигурна и го виждам. Започваме с първото лекарство. Аконитум напелус, може би много от вас са го чували. То е полезно най-вече през първите 24 часа след излагане на студен вятър. Характерно е рязкото начало. Обикновено болният се ляга напълно здрав и внезапно се събужда с много висока температура, пресъхнала уста, пресипналост, учестено дишане, суха кашлица и оскъдни храчки. Най-често това се случва около и след полунощ. Пациентът е възбуден, изплашен и може да се появи страх, че ще умре. Кашлицата се влошава от студено, от приемане на студени течности, от лежане настрани и през нощта. Температурата се задържа трайно повишена, но болният не се поти и като цяло не понася топло. Той има силна жажда за студена вода. Следващото лекарство, небезизвестното на всички майки, беладона. Той се характеризира, беладона може да помогне само ако има съответната симптоматика детето проявява, иначе няма да помогне. Такова лекарство, давайте беладона за температура, не съществува. Всяко едно лекарство може да помогне при свалянето на температурата, ако има сбора от симптоматика. Защо? Защото, както казахме и в началото, температурата не е симптом на болестта, а това е симптом на организма, чрез който нашият и на децата ни организъм се бори, за да може да се пребори с болестта. Какви са чертите на беладона? Зачервено лице и лигавици. Гърлото е много зачервено, ушите може да са зачервени от тит и студени крайници. Внезапно начало с много висока температура, отново без потене. Пациентът буквално грее. Очите блестят, зениците му са силно разширени.
Болният халюцинира и има много неспокоен сън, изпълнен е с кошмари. Има запушване на носа, след което се появява пулсиращо или пръскащо главоболие и висока температура. При децата често се получава след постригване. Бриония, следващото лекарство, болестта се развива бавно и постепенно, болният има болки по цялото тяло, които се влушават при всяко негово движение. Той е раздразнителен и иска да бъде сам. Секретът от носа е оскъден или липсва и има силно челно главоболие. Болката е по-скоро тъпа. Често кихане, което може да предизвика пробождане в темето. Колкото по-слаб е секрета от носа, толкова по-силно е главоболието. Устата е суха, както и гърлото, може да има и суха кашлица, съпроводена с пробождане в гръдния кош. Има силна жажда за студени напитки, които се поемат лакомо и в големи количества. Това е ключов симптом. Ферум фосфорикум също сте го чували, може би, полезен е в началните стадии на всякакви остри болести, където са на лице възпаление, болка, горещина, подуване, червенина и висока температура. Началото е сравнително бавно, с зачервено гърло, червени бузи, главоболие, висока температура, която не личи при детето. Може да има напукани устни, запушен нос, шум в ушите, бял налеп на езика или зелени или кръвенисти жилки, жилави секрети. Пулсатила, следващото лекарство, ако имаме гъст жълто-зелен секрет, който е недразнещ и запушва носа през нощта и в топло помещение с тенденция да редуват ноздрите. Въпреки сухата уста, болният не изпитва жажда. Настроението му е променливо, плачливо, той е лесно обичив, кленчи и търси съчувствие от околните. Иска непрекъснато да има някой до него. Следващото лекарство, голямо лекарство, е гелземиум. Често пъти един човек се чувства, когато имаме картина на гелсемиум, не се чувства много добре, но е сравнително добре. Може би има леко главоболие, малко тръпки тук-там, някакви неясни болки, обаче ляга си вечерта, сънят му е много неспокоен и на следващата сутрин човекът се чувства като изгнил, като прибит. Грипът тип гелземиум започва бавно, обикновено в рамките на 6-8 часа и най-напред се появява чувството на силна отпадналост и умора. Когато човекът се чувства затъпял и изтощен, очите му се премрежват, той е сънлив, с тежки, падащи клепачи. Това са ключови симптоми за гелсемиум. Болният се чувства горещ, но усеща по гърба си ледени студени тръпки надолу по гърба. Той се усеща, че трепери, когато се опитва да вземе нещо в ръка. Главоболието му е неприятно, обикновено е пулсиращо и обхваща най-вече тила, излъчвайки се към врата. Често има и генерализирана болезненост в мускулите. Въпреки че чувствителността и сухата уста, пациентът тип гелземиум обикновено не е жаден. Тази липса на жажда също е ключов симптом на гелземиум. Баптисия. Едно също голямо лекарство, не много разпространено, но аз мисля, че има своето място. Пациентът се чувства много уморен. Лицето е много горещо и зачервено. Има пулсираща болка в главата, които променят мястото си и им подпухнало глава. Човекът се чувства наистина като прибит. Не може да мръдне от леглото. Това е ключовата картина на баптисия. Общо взето това е картината на по-силна интоксикация, отколкото при гелземиум. Симптомите са по-силно изявени, отколкото при гелземиум и лицето на болния обикновено изглежда подпухнало, подуто, очите му стежат, кръвясали са. И последното лекарство, което предвид времето, че ни притиска, ще разгледам, това е Eupatoриум перфолиатум. То е друго голямо лекарство, което може да бъде изключително полезно. Най-забележителното при него са много силните болки във всичките кости. Ръце, крака, рамене, гръб, таз и особено пищялите. Болките се развиват много бързо и пациентът, честно казано, не се чувства така, той се чувства така, сякаш ставите са му изкълчени или костите са му щупени. Толкова е дълбока и силна болката. Наред с болките обаче е на лице и подчертано безпокойство. Болният непрекъснато мърда, опитвайки се безуспешно да облегчи болката в една или друга кост.
Той е зиморничив, изпитва студ и студени тръпки, има силна жажда за ледено студени напитки. Това е, скъпи приятели, за днешната ни среща. Както ви казах, реших да бъдат по-кратички, но да можете по този начин да придобиете по-синтезирана, по-конкретна представа за част от лекарствата, като обещавам, че ще продължа да направя и други такива срещи, в които да можем да разискваме и да споделяме информация. Сега е времето за въпроси от ваша страна. Обещавам, че ще отговоря на всички. Ако сега времето не свърши, може да ги зададете в дискусията на събитието или отделен пост ще направя. Както и също да се възползвате, има го в началото на страницата ми, възможността за безплатна 15-минутна консултация, която е с видеовръзка през интернет. Така че пишете ми на страницата. Всеки, който иска лична консултация, безплатна за 15 минути, насреща съм да обърна внимание и да ви дам каквото знам. Заповядайте, ако имате въпроси. Ако не, можете да ги напишете в страницата и обещавам, че ще бъде отговорено на всеки един от тях и скоро време ще обявиме продължаващо номер 2 събитие, в което ще продължа с картините на лекарствата и психотерапевтичната помощ, която можем да дадеме на всеки родител в помощта с детето му, така че когато душата се чувства добре, със сигурност детето и физически ще се чувства добре. Защото физическата болест не е нищо повече от вика на душата. Ако някоя потребност на детето не е задоволена и то бъде потиснато, останало в него по някакъв начин, начина на детето да се изрази е през физическата симптоматика. Аз продължавам да си говоря, но ако иска някой от вас, заповядайте да задавате въпроси. Ако не, ще продължа да говоря до края на тази Zoom среща. Какво се получава най-често? Най-често във възрастта, вчера имах едно детенце, което често прави ларингитни кашлици. Родителите бяха много притеснени, детето е взимало много кортикостероиди, разбира се, благодарение на хомеопатията вече няколко месеца детето не стига до кортикостероиди, до тежки химични лекарства. Но аз им казвам следното нещо. В тази възраст най-често децата правят ларингити, не защото това детето има нещо сгрешено или задълбочаване или патология, защото най-често така наречената ларингитна кашлица е лаеща кашлица. Както виждате и от името, детето лае срещу някого или то не е чуто и тогава начина му да се прояви, начина по който да бъде забелязано е да чрез кашлица да може да го изрази. Най-често в тази възраст детето какво прави? Върху него е голямата преса на изискванията от страна на детската градина, от страна на възрастните, на родителите. Нашето желание да бъде възпитавано по най-добрия начин налага много изисквания върху детето. И то се чувства притиснато. И в този момент, в който гълта всичко, неговия начин да го изрази е чрез лаеща кашлица. Това е от мен, мили хора. Благодаря ви за отделеното време, което дадохте от себе си в този почивен ден. Ако имате желание за още такива срещи или за конкретна друга тема, която ви интересува, пишете ми и обещавам, че ще бъде разгледана и ще ви дам информацията, която имам. Има въпрос в чата, може би. Петя благодари. Казва, че е било интересно и ще очаква други такива събития. И аз благодаря, Петя, и до нови срещи на всички вас. Чао!